Добър вечер, започват 7 въпроса, аз съм Вероника Чанева. След въвеждането на стандарта за кисело мляко, хляб и месо, се обмисля и стандарт за родителите. Този път от ресорното социално министерство. Идеята, предложена от неправителствената организация за нашите деца, е на път да влезе в новия закон за детето. Повече за идеята четем във вестник Стандарт. Взимат ти детето, ако не го къпеш. Супер таткото говори за секс и казва "Обичам те" е заглавието на публикацията. Как всъщност изглежда идеалната майка според готвените критерии? Тя готви вкусно, рита мач, ходи на дискотека, пише в чата, обяснява за секса, чисти редовно и казва всеки ден "Обичам те". Изискванията към семейството не са на децата, а на Социалното министерство, Агенцията за закрила на детето и неправителствената организация за нашите деца. Новите правила са разделени в 7 групи. Във всяка една група изброените стандарти са поставени в червена, жълта и зелена зона. В червената зона са задължителните правила, които не трябва да се пренебрегват и е необходимо спешно извеждане на детето от дома. В групата на основните грижи са най-важните материалните условия, без които е невъзможно нормалното отглеждане на дете. Родителите трябва да осигуряват отопление, вода, ток, хигиена, хранителен режим, съобразен с възрастта на хлапето. На страницата на BNews четем: 27% от децата в предучилищна възраст психясват. Над 1/4 от децата в предучилищна възраст страдат от нервно-психични разстройства. Основната причина са нарастващите изисквания към малчуганите и страха от несправяне. Страховата нагласа и нежелание да посещават детска градина или подготвителните групи в училище имат 30% от децата в изследваната група. Поведенчески кризи се наблюдават при малко над 28% от тях. Защо Социалното министерство обмисля категоризирането на родителите и може ли да се въведе стандарт за тях? Това е темата на 7 въпроса тази вечер. Мой гост в студиото е Мариана Петрова, експертът съставил критериите от фондацията. Добър вечер. Добър вечер. Малко по-късно в разговора ни ще включим и психолога доктор Пламен Димитров, а разбира се ще дадем думата и на родителите, но да започнем от стандартите. Четейки така публикацията, всеки един родител лекичко се притеснява. Какво всъщност представляват тези стандарти? Стандартите за сигурна семейна среда са изработени с участието на децата, семействата и хора, представители на помагащите професии. Социални работници, психолози, лекари. За първи път в страната, когато тръгваме да създаваме стандарти в една много човешка област, каквато е родителството и отношенията между родител и дете, много деликатна, Фондация за нашите деца си постави за цел да съберем мненията и да постигне съгласие между всички тези хора, които имат отношение към процеса. Детето най-вече ние направихме усилия и чухме децата през техните истории, разказани позитивни истории за това кога се чувстват те сигурни и какво отношение очакват от възрастните. Какво всъщност е най-важното, което трябва да прави един родител, за да бъде супер родител? Всичко. Родителят трябва непрекъснато да е много внимателен и много отворен към детето. И всъщност стандартите дават насоки за това как всички ние да се развиваме и да развиваме отношението си към детето. Стандартите дават насоки за това да мислим и непрекъснато да сме бдителни към това, с кои неща се справяме добре и къде имаме затруднения. И едно друго много уникално постижение на проекта е, че той непрекъснато мисли през позитивния опит. Тоест през добрата практика, през добрите истории, през добрите умения на родителите, така че да могат да се подкрепят и развиват и там, където има затруднения. Една майка не готви, това прави ли е лоша майка? Със сигурност не, ако осигурява храна на детето и детето не страда от това. Всъщност стандартите са далеч от един полицейски списък с неща, които правим или не правим. Те по-скоро дават насоки за поведение и така тълкование от гледна точка на детето, кое е важно за него, кое го наранява, как то се чувства от едно поведение на родителя, едно или друго поведение на родител и възрастен. Друго стряскащо нещо от статията отново е, че ако не къпем детето си, те ще го вземат. Така ли е наистина? Казахте, че няма да има подобни санкции, но все пак. Аз искрено вярвам, че ако няма родител, който да не иска и да не може да се грижи за детето си, ако му се предостави необходимата подкрепа. И стандартите са насочени точно към това. Да помогнат на родителя да разбере как се чувства детето, ако то не бъде къпано, например. И какво причинява това на цялостното му развитие. Как така да се фокусират разговорите, че освен къпането за всички останали неща,
да има говорене в семейството. И друго уникално нещо в този проект е, че ние вярваме, че тези разговори могат да се случат единствено и само ако детето участва в тях. Тоест това не е един разговор, в който полицай влиза в семейството и казва кое е изпълнено или кое не е изпълнено. А това е един процес на разговор между родителите, детето и професионалиста. Предлагам ви сега да чуем още едно мнение на друг професионалист, който е събеседник на колежката ни Валерия Касиян. Добър вечер, Валерия. Добър вечер, Вероника. Както ти каза преди малко, при мен е доктор Пламен Димитров, председател на Дружеството на психолозите. Добър вечер, господин Димитров. В предварителния разговор вие ми казахте, че от Социалното министерство са потърсили вашето експертно мнение. Как преценявате тези стандарти и ще проработят ли наистина според вас? Вижте, зависи от тези, които ще ги прилагат. Както институциите, така и професионалните общности, така и самите семейства. Те са една добра насока за това какво бихме могли да направим в област, която не търпи никаква партизанщина, никаква политизация. Това са грижите за детето и бъдещето. Това, което буди недоумение у мен обаче е как може да се сложат в стандарти човешките взаимоотношения, защото всеки сам по себе си е уникален. Става дума за минимални условия, при които човешките отношения стават градивна среда за развитието на децата, за тяхното бъдеще и тяхната реализация като отговорни граждани и човеци. Ако има проблем в едно семейство, доколкото разбирам, обаче тук се търси някаква вина или отговорност само у родителите. Има обаче много случаи с идеални семейства, в които обаче има проблемни деца. Областта на грижите за семейството и децата е област, в която всъщност най-напредналите в световен мащаб нации измерват качеството на живота си, грижата за благополучието на населението и отговорността за бъдещето на нацията. Така че тези стандарти са просто една подсещаща рамка, в която ние можем да се ориентираме колко неположени грижи трябва да се организират, колко условия трябва да се създадат, за да може да изпълнява пълноценно семейството своите основни функции. На времето създателя на една голяма японска фирма, няма да й казвам името, знам правилата ви, написа основен доклад за състоянието на нацията, от която идва тази фирма, която започваше с това: и детската градина е твърде късно. Грижите, които корпорациите, държавата, обществото, самото семейство създава семейството да е функционално, т.е. да успява да решава задачите, които има, са приоритет за всяка развиваща се и мислеща за бъдещето си нация.